здравейте хора, аз съм Фенат и днес играем Minecraft 1.10 Или по-точно да кажа, ни играеме Ще ви покажа новите неща на тази версия Които аз не знам и сега напълно заедно с вас ще ги разбера а, Така значи, версията излезе днес, днес мисля, че е 8 и не съм сигурен Не, не знам датите Но като цяло, като цяло ми е доста интересно да разбера какво има по света, мисля, това си обикновен Plains с Няма някакви различни неща и такива глупости. Ето, горе виждате версията 1.10 ванила. сега ще отвориме и инвентара, само да видя дали някъде няма село, да видим дали има промени по селата и такива глупости. Между другото, знам, че съм с фейскам, така съм си изхала, че тук му излях от банята и ми хрумна да запиша един клип. И си казах, що пък не е какво толкова. А, има някакви странни дървета. Тези преди не ги е имало, виждате. Те, се генери... Те са генерирани от света. И са малко по... имат по-добра форма от предишните, които бяха леко безформени. Като ето това. А, какво друго? Не виждам такива видими промени по света. Някой ми беше казал, че има мечка, така че нека да видиме. Блоковете, не виждам нови блокове. А... Секунда. Какво? Недър. Има ред недър брик и недър лард блок. Тоест, явно може да се прави лард с... А... Uh, може да се прави блок от недърлардове uh, и нека сега да видим как изглежда той. Може ли? Не, не може да се седи. Uh, сега да видим как се крафтва. Да, както всичките блокове крафтва се от, ше... uh, от 9 недърлард uh, глупсти Така, нека да разгледаме надолу. Не знам дали има промени по недъра и по тези неща, обаче мисля, че би трябвало да има, щом виждаме и магма блок. Той би трябвало да се намира надолу земята. Се малко ще проверим. <към> така, тези неща са от 1.9. Тук няма нови неща. Нека да видим тук. End Crystal го има в това не може да се постави от... Какво спрай с този блок? Защо е така? Енд кристала е... Не знам, направен да не може да се ползва. Знам ли? Uh, Redstone нещата. Нещо ново. Не виждам. Тук същите неща. Така. Тук пак така. Чека, нека ви има от храните. Не, вот. Така. Това си стрелите. Шилд. Добре, като... Така като гледам няма някакви нови неща. А, обаче искам да влезем в недъра, защото ми е чудно. Трябва ни обсидиан и и стил. Преди това обаче искам да видиме да вървиме надолу да видим дали някъде преди бедрок има магма, защото за какво ще обикновено магмата е към ядрото на земята, би трябвало и тук да е така. Кое ниво сме на 9. Ами неп явно се намира по-специално и не е навсякъде. Така, нека да направим портала. Така, някакви нови звуци чувам. Отъв очаквах смисъл нещо по-различно. Не а... мисля, че е нещо ново, това всъщност е просто Glitch and Block. Остава. Нямаме замък близо до портала. Да видим там нещо дали има различно. Като цяло, това не е точно ревю на 1.10, ами аз заедно с вас разглеждам новите неща и търся новите неща. А, бях... а ето я магмата. Явно не е в Overworld. -а. а, Game Mode 1. Така, Game Mode 1. А, 0. А, да, лавата гори. Обаче не те пали. А тя просто и бие демидж. Ще има нещо в недера, което ще те бава. И има много гастове, това му чудва, не знам... Може би е направено от версията, не би трябвало да е от нещо друго. А, или за това, че съм на Single World или на каквото и да е. Пък и съм на Normal. Така че това е причина да няма толкова даже. Така нека да се върнем обратно в overworld и ще отидем до End-а. Но по енда след направените промени в 1.9 не мисля, че би трябвало да има някакви нови промени толкова много. Добре, пуснем по на нищо, както иде. Дяха ми казали, че има мечка. Ето я е мечката. Така, Guardian. Power Bear е това. А какво е? Това какво е, бе? А, да, това е от 1.9. Добре, както иде. Нека да видим поварната мечка. Power Bear. А, какво представлява? О! Квадратна мечка. Гейм. Да видим дали ще ни бие. О! Тя бие нереален демидж. What the fuck? Я беше... Поправиш ти, бе? Добре. Искам да убиеме. Не дропва нищо, освен XP. Но иначе това са мечките, които... Знам <coughs> ли? Интересни са, не знам къде ще се намират сигурно в снежните байвами. Беше време за някакъв нов моп, обаче това, че не е дропва нищо, го прави малко юзес, освен, че мода те е убиена право, нали? What? <laughs> гледайте. Е, можете да избягате всъщност, докато тя скача, а и сега разбираме, че плуват и то доста бързо. Така. ето те плуват. Даже и малките. Тоест, да. И като цяло, нека още веднъж да прегледам нещата. В... А, нали, креатив инвентара. Да видиме магма. Недър лард брик. Недър... Ред недър брик. Така, нещо друго... Да виждаме ново, така, мечката, това го махаме, това го махаме. Има ли? Не, няма глава на мечка. Ами, всъщност не, няма нищо друго. Та така, хора, по взето това ще отлипа и се надявам да... Вие харесали да съм ви помогнал. Ако съм пропуснал нещо, не забравяйте да го отбележите в коментарите. Дайте палец нагоре, ако съм ви помогнал. Дайте палец нагоре, ако искате и следващия клип да бъде с Facecam. Аз бях Фенат и ще се видим в следващия клип. До скоро!